Здравейте, аз съм Бум. Искам да ви кажа, че ще има поредици на Майнкрафт. Майнкрафт в сервер с приятел и приятели. Ще ви кажа още, че ще има още 3 поредици на CS 1.6 Warzone, на CS Source и на Asphalt 8 Airport. Искам да не ми пишете в коментарите, че имам еди какъв си глас, как говоря и подобни неща, защото аз много не обичам да ме критикуват и да ми казват какво да правя. Ще ви моля и вие да го правите. И ако има нещо ново, ще направя подобен клип и ще правя и как се прави клипове и не знам какво да ви кажа още. Ще ви кажа неща за мен. Аз съм Мартин. Но искам да ми пишете Бум. От Благоевград съм. И това е. Може да има и закъснения понякога на клиповете, но пишете, ще правя клипове спокойно. Ако нещо се забави, ще ви помоля да изчакате. И от мен до скоро.